Да държиш устата си затворена е специален дар, който не всеки човек притежава. Съгласете се, пазенето на тайни не е лесно, особено ако знаете, че те могат да повлияят на живота на милиони хора. От тайната на бежичното електричество до тайните на най-големите илюзии в историята. В днешният видеоклип, приятели, ще ви разкажа за 10 тайни, които са били известни само на един човек. Преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас, че този видеоклип е направен изцяло с образователна и информативна цел. И ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и задължително абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Тайната на Арне Бьорлинг. Освен прословутата, макар и красива по своите качества Енигма, е съществувала и по-усъвършенстван модел машина за шифроване, която се е използвала от нацистите за свръхсекретни съобщения. Този апарат е бил наречен Т-52. Тази машина за криптиране е била по-голяма от Енигмата по размери и много по-сложна като дизайн. През цялата история само един човек е успял да отгадне кода му и този човек се казва Арне Бьорлинг. През 1940 година Швеция се отзовава между две огнища – СССР и Германия, които са воювали срещу други държави. Подобна трудна политическа ситуация е принудила Швеция да харчи огромни средства и сили за разузнаване. Дълго време Т-52 се е смятал невъзможен за дешифриране, но професорът по математика Арне Бьорлинг е успял да разгадае кода на Т-52, който е направил всички нацистски съобщения достъпни за Швеция. Именно благодарение на разкритият код Швеция е успяла да разбере плановете на Хитлер, включително плановете за атаката над СССР. Самият Бьорлинг никога не е споделял как е успял да отгадне кода на Т-52, а на всички въпроси той е отговарял учтиво. Магиосникът никога не разкрива тайните си. През 1986 година Бьорлинг почива без да сподели тайната си. След него нито един човек не е успял да разгадае мистериозният сложен код на Т-52. Човекът Корк. Анджело Фатикони. Това е човек, който все още е загадка за учените. Той е роден през 1859 година и като дете открива способността си да не потъва във водата. Когато е пораснал, той участва в фрик шоу, където е впечатлил публиката с уникалните си способности. Мъжът е получил прякора Корковият човек. Учени от Харвард са решили да разберат защо Фатикони не потъва. Като част от експеримента Фатикони е поставен в огромна торба, към която е прикрепена 10 кг гюле. След пускането им във водата на повърхността е оставала само главата му. Фатикони не само не е потъвал, но е оставал на повърхността повече от 8 часа. Върху него са били проведени огромен брой други експерименти, но каквото и да са правили с него, той винаги е оставал на повърхността. Лекарите са предложили, че причината за тази особеност са специфичните вътрешни органи на Анджело, които са различни от органите на обикновените хора. Въпреки това, след проведените проучвания, учените не са намерили потвърждения за хипотезите си. Фатикони частично е обещал да сподели тайната си, но почива през 1931 година без да успее да я сподели. Тайната на четвъртият кардинал. Правото да назначава кардинали, impacture, е латински израз, който означава, че римският свещеник пази името в сърцето си и то остава тайна за всички останали. Според традицията, понтифексът поставя на лист хартия името на тайният кардинал, след което се поставя в специален плик, лично го запечатва и го съхранява, докато името му не бъде официално обявено, а до тогава кардиналът няма отличително признание и не се радва на по-специални права. Само ако римският първосвещеник пожелае да обяви името му, той ще получи официално назначение и ще заеме полагащото му се място при своите колеги кардинали. Единствената привилегия на тайният кардинал е само, че началото на неговото пребиваване в колегията се счита не официалната дата, а датата на тайното назначаване. През 27-те години на поста Йоан Павел II тайно е назначил 4 кардинали. Първият е бил Гун Пингмей, който е прекарал 30 години в китайски затвор. Папата го е направил кардинал през 1979 година, а е разказал за това през 1991 година. По-късно пред обществеността са били разкрити още 2 тайни кардинала, но името на четвъртият кардинал остава в тайна. Йоан Павел II не го е съобщил при живе. Това озадачава. Сега някъде има един човек,
който самият той не знае, че може да е следващият кардинал. Съкровището на Лима. През 1820 година правителството на Лима са решили да премахнат съкровището и част от хазната си, за да избегнат потенциални грабежи. Тази задача е била поверена на капитан Томпсън, който е трябвало да транспортира съкровището от Перу до Мексико. Смятало се, че в товарният кораб са били 1000 диаманта, 200 съндъка с скъпоценни камъни и 113 златни статуи, а всичко общо е тежало около 350 тона. Немислимото съкровище е струвало приблизително 208 милиона долара, но капитанът се е преластил и го е откраднал, променяйки курса на кораба. Томпсън вместо Мексико се е пренасочил към остров Кокос в Тихият океан и е скрил съкровището някъде там. Местоположението на съкровището остава загадка. Много любители, археолози са се опитвали и все още се опитват да го намерят, но напразно. Уникалността на Страдивари. Ако сте запознати с звуците на цигулката, то вероятно сте чували за Антонио Страдивари, който е най-известният италиански майстор в създаването на струнни инструменти. Той е създавал цигулки, виолончела, китари, арфи. Смята се, че Страдивари е създал около 1100 музикални инструмента, но само около 650 са оцелели до наши дни, включително и 500 вида цигулки. Неговите цигулки са били толкова уникални и невероятни, че съвременните майстори все още не могат да изкопират въпреки всички усилия. Даже и с най-новите технологии не може да се доближи качеството на Страдивари. Той никога не е споделял с никого метода и процеса за създаването на инструментите. Следователно, светът не е научил тайната на съвършенството на неговите цигулки. И през 1737 година той почива, не разказвайки за нея. Безжично електричество. Името на Никола Тесла е известно дори на хора далеч от физиката, защото той е велик учен, който много е изпреварил времето си. Въпреки славата си в света на науката и многобройните изобретения обаче, той не успява да реализира своя, може би най-мащабният проект – безплатно безжично електричество по целия свят, която той е наричал Ворденклиф, но тя е по-известна като кулата на Тесла. Тази кула е трябвало да използва ионосферата и самата планета като електрически проводници, което щяло да направи електричеството достъпно навсякъде по света. През 1905 година Тесла започва експерименти, за да подготви този проект, но кризата, която е ударила Съединените американски щати след началото на експеримента, е довело до преустановяване на скъпите апарати. Според друга версия, финансирането на проекта на Тесла е било умишлено спряно, тъй като безплатното електричество не можело да донесе желаната печалба на инвеститорите. Тесла почива през 1943 година, вземайки тайната за безжичната електрическа мрежа със себе си. Секрета на Едуард Лиц Калнин. Едуард е латвийски емигрант в Съединените щати, който по някакъв начин е построил замък в Флорида от многотонни камъни. Все още не е ясно как човек с тегло 50 кг и височина 1,60 м се е научил да мести камъни с тегло над 30 тона. Любопитно е, че той винаги е работил сам. Случайните свидетели на експеримента му не са съгласни с това, което допълнително обърква тайната на Лиц Калнин. Някои са твърдели, че камъните са се носили във въздуха, докато други говорят за някакви дървени конструкции, които на пръв поглед не са били в състояние да повдигнат такива камъни. Учените смятат, че Лиц Калнин е разбрал естеството на магнетизма и е използвал някакво устройство за преместване на камъни. Казват, че той е използвал малка черна кутия, която самият той я е наричал стабилизираща вечна машина. След смъртта му през 1951 година идеята на Лиц Калнин е наречена Кораловият замък. Това място привлича все повече туристи. И ето какво е най-интересното. Когато през 1986 година 9 тонна въртяща се врата се е повредила, инженерите и учените не са успели да я поправят. Трябвало да извикат кран, за да я преместят. Самият Лиц Калнин при живе е твърдял, че е открил тайната на египетските пирамиди. Жалко, че той е нямал време или не е искал да сподели тази тайна с човечеството. Вечният двигател. През 1712 година немският изобретател Йохан Беслер е твърдял, че е изобретил вечен двигател. В продължение на 5 години той е провеждал няколко експеримента и е успял да убеди научният елит на времето, че е създал нещо наистина иновативно. Конструкцията е представлявала колело с диаметър около 2 метра, способно да вдигне товар с тегло от няколко тона. В конспекта на официалният експеримент се споменава за 54 дни, през които устройството е работило без ничия намеса. Сред свидетелите на този експеримент са били видни математици, учени и философи от това време, и никой от тях не е разбрал принципа на устройството. Йохан Беслер е бил готов да продаде изобретението си за доста сериозни пари. Дори Петър I се е поинтересувал от изобретението му и е изпратил професора по математика Крейвзанд да изяснят подробностите.
Беслер е бил постоянно питан за принципа на двигателя, но той не е искал да го сподели. Поради нежеланието да се разкрият тайните, за устройството са започнали да се появяват слухове, че колелото е било задвижвано от помощниците на Беслер. Вероятно изобретателят е бил уморен от подобни слухове, така че един ден той просто е унищожил своя двигател, по незнайно каква причина. Той почива без да разкрие тайната на зглобената от него конструкция, която между другото е нарушавала няколко съществуващи физични закони. Например, законът за запазване на енергия, който гласи, че енергията не може да бъде създадена или унищожена. Съвременните учени са изследвали оцелелите бележки на Беслер, но не са успели да намерят нищо свързано с пресъздаване на вечен двигател. В тази връзка има слухове, че Беслер просто е измамил научният елит от онова време. Господар на дърветата Аксел Ерландсън се счита за един от основателите на арбоскулптурата, т.е. изкуството да се създават скулптури с живи дървета. Той е роден през 1884 година в семейство на шведски имигранти. През 1919 година с помощта на присадки, резидба и специални приспособления успява да създаде първата си скулптура с два чинара. Вдъхновен от успеха си, Аксел е продължавал да експериментира и през годините постепенно е създавал уникални по рода си колекции. Той е експериментирал с брези, брястове и върби, създавайки бримки, сърца, спирални стълби, зигзагови форми, пръстени, клетки за птици, кули, рамки за снимки. До 1945 година обаче не му е хрумнала идеята да изложи шедьоврите си, за да може цял свят да ги види. Аксел, подобно на семейството му, е смятал създаването на скулптури с живи дървета само за семейно забавление, а не като изкуство. Въпреки това, след като е осъзнал, че хората обичат това, което той е правил и са били готови да му платят за това, той е решил да организира градски музей на открито, наречен Циркът на дърветата. Той не е разкрил на никого тайната на своята технология, внимателно скривайки рецептата за своите шедьоври. Когато са го питали как е успял да направи всичко това сам, той винаги е отговарял: просто се опитвах. Той почива през 1964 година, вземайки със себе си и уникалната си технология. Великият Худини. Най-великият илюзионист Хари Худини е шокирал обществеността неведнъж. Например, през 1907 година той е бил хвърлен във вода, закопчан в вериги, но е успял да се замъкне за цели 57 секунди. Като цяло, освобождавани от кутии, водни камери, заключени под вода, са били запазената марка на илюзиониста. Преди смъртта си Худини заключва плик в сейф, където се е криела тайната на най-добрите му трикове. В завещанието си той посочва сейфа да бъде отворен 100 години след раждането му. През 1974 година, когато е изтекал този срок, нотариалната кантора е отворила публично сейфа, но както се е оказало в писмото, поставено в плика, не е било написано нищо. Казват, че това е бил последен трик на господин Худини, а илюзионистът е взел тайната заедно с себе си в отвъдният свят. Аз бях Айхан Инфайн, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и бих ви бил благодарен за споделяне в социалните мрежи. Също така не забравяйте абониране с камбанка за моят канал, за да получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. Чао, приятели, и до скоро!